Добър вечер от Коси Клара, брата на младоженика Коси и Стахамо Клара подаряват 500 евро. И малкия Миленчо. И малкия Миленчо. Пачо, за Нанси и за Милен, за Силвана, за Дедо Мурат и за баба Мирци и за тримата моджи и Дайче Муси. На място, на място, на място. И за Дани, за Дани. Добре. Ема... Айде, амор, айде. Добър вечер. Как се казваш? Чачо, от Орехово, копчия 100 евро. От Лили и Боби от Орехово, 300 лева. Живи здрави да сте ви. От Бизер и Борислава, чичата на Нанси. 100, 200, 300, 400, 500, 600 лева! Да сте живи и здрави и вие! Да сте живи и здрави и малко семейство! От сватовете на Ани от Книжа 200 лева. Дедото на Нанси. Цецо. 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 1000. 1100. 1200, 1300, 1400, 1500 и 200 лева от ключията Лачо. 1000, Лако, 1500 лева от телото на Нанси.
Да жив и здрав! Да са живи и здрави и малко семейство. И да се обичат много, нали? Айде сега, Пачо, един ключек за чичата, за бабата, за дедото, за всички! Да станат да играят! От Румяна и Андрей, братовчетка на булката от Испания. Да кажа ли селото, каза? Чакай, вие сте от столицата от Мадрид? Преди къде сакаш? 50. 100. 150. 200. 250. 300. 350 евро! Живи и здрави да сте! Пачо, специално за Мадрид, на място на Алеша. От Юли и Цецка, от Испания 100 евро. Да са живи и здрави. Айде, Марианчо. Колко са? 200 лева от Марианна Анджелна, жив и здрав. Ферди, бе. Ферди, чакай, преди. От Мариан. 200 лева от Марианна Антена. Дайче. И оттуда. Айде, Мариано. Айде, тут да си тръгна с Мариан. Айде, Мариане. Айде, че Цецо ще остави. Бройни. Отоги. Не вижте мене, аба Мариана. 200. 300. 400. 500 лева.
Пачо, Зоги той го нема, той е в Испания един ключек да играе там с булката. Ама Мариан си играе с него. Значи, ние знаем, че си на Милен Братовчет. 100 евро от Братовчет, значи като съм ми казал, от Братовчет. Аз знам, че е Арсений, но той вика от Братовчет. От Арсений, Братовчет на Милен. 100 евро. Айде. От Бачи и Фалмето. 500 лева. Айде, Тони. Не мога мина при вас, Ево. От Тони. И най-доброто дете на малета Камелия. 1000 лева. Камелия, ти още ли си у болниците, или не си? О, ти си фания, чакай, я забравих. Айде, Пачо, един ключек. Айде. Сега пристъпваме при едни гости от Кнежа. Значи Кнежа. Зойка вече се оженила от Кнежника. Бъла Статинанска сала. Много гръбна. Значи, верно, ама Кнежа, аба меда 30 и кусор години да не се 40 около Кнежа и тя от Кнежа. От Зойка. И нище, подаряват 500 лева! Я така се му викали нище, той знае много добре. От Малин и Ванеса 500 лева! От Мишо и от Зули 400 лева! Айде, Пачо! За тих книжките, един книжки ключе, племенския.
Значи подаръците на мене. Значи от Аксиния. Ама нема на мене. Добре, от Аксиния къде прави супата. Да, живо и здраво. Сега пристъпваме. При алката на Байрам, при Зоя и при Асан Шилака от Клежана. Вижте. Добър вечер. Айде. От алката от Зоя един Йордан. Това кувертюра за спалнята. На кой да ги дам сега тази кувертюра? Айде, взимайте ги. Така. И 300 лева от Илище! Да, жив и здрав! От Асан Шилака от Клежа! Да, бе! И така, от Дайчата поздрав! От Асен и Мария от Испания. 500 лева. От Асен и Мика от Испания 100 евро. От Валентин и Маргарита от Испания 100 евро. От Асен и Румяна от Испания 100 евро. Ицо и Валерия 250 лева. Виждам се. Ой, вика, айде. Ко? Тоши и Силвия 150 лева. Боби и Крум от Испания 150 евро. От Мариана и Гунди от Испания 200 евро. Татьяна и Станимир 150 евро. От Лената на Нанси 260 евро. От Елена 500 евро. От Нуши и Шани 100 евро. От Аница 300 лева. От Венчето 300 евро. От Даниела 250 евро. Добре, ти си. Да, всичките са от Испания. Айде за ти испанци, бе, Пачо, един чеки. Подарява 300 лева. Какво? Чакай да ето ма каза, без това съм тръгнала. От Амфиса и Тахир от Клежа, които се намират в Испания, 200 евро. От Томи и Глория от Клежа, които се намират в Испания, 400 евро! Нанси, сега с майка ти и баща ти или тия ще бъдат накрая? Значи, няма къде да станат тия накрая. Накрая са на младоженика хората. Кумовете са накрая. И така,
Специален поздрав за четиримата братя Коси, Минчо, Алберт и Байрам. Кючека Беба. Айде! Браво! Айде, Минчо! Първо Минчо! Коси, па ти си най-малки тръгнеш пръв! Първо Минчо, после Бетко и ти се! Значи чуйма сега! И аз съм казал първо Минчо, после Бетко! После Коси, след това Муси. Мене ма фанат Корема. Като фанат Корема, ама Павел е тук. Ще го картираме. Айде, Минчо. Муджата. $1000 до тука от Минчо и неговите красиви момиченца. Да, специално за мъженците, за двете му красиви момичета, за всички племенници и племеннички. Айде, Пачо, един ключек. Продължаваме с Минчо и неговите красиви дъщерички. Ти си брой, ти си говорят, ти си брой. Още 1000 лева от Минчо станаха 2000 лева! За всички гости, за всички присъстващи! Айде, Пачо, един ключек, Пачо! Да се готви Бетко!
и Андрея. Айде. Алберт, името му викат напред обект. 50 лева, 50 точки първо на Пачо. Той е първо за Пачо. Айде, Беко. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро от Пенко и от Андрея. Да са живи и здрави! 50 точки за Пачо. Пачо знае какво да му свири. Айде, най-малкият брат на Байрам, Коси, Муджата Коси. 500 лева от Коси и неговото семейство до тука. Значи,
Значи нема кара ги бро. Поздравлява тримата си братя. Байрам, Беко, Минчо и всичките деца, внуци. Миленчо най-малкия, Миленчо. Айде, един кючек. И стаките. Изтъките, ли? Сто, 200, 300, 400, 500, станаха 1000 лева! До тука, от коци! 100, 200, 300, 400, 500, 1500 лева от коси и неговото семейство! Брайан и Геохян пращат подарък на Госи Милен 200 евро. Един хубав кючек за тия две момченца. Тия ги нема, тия са в Испания, но тия ще гледат късе и ще играят. Айде, пачо! Дайчата на Милен Муси! Айде, Габи! Габи! Айде, Габи! От Милен, от дайчата Муси! Габи и Павелчо! И Наталия колко са? Кажи ми колко са? 1000 лева да са живи и здрави! 20 лева за Пачо! Габи да играе един ключек! Габи да играе един ключек, Павел, мога ли да играе, бе? Гуси. Добре.
обича, Дани на Муси, на Искрена заповяда. Айде, Дани, къде си, шефе? Само моите деца. Айде, Дани, тебе чакаме, мудже. Добре, мудже, извинявам ти се. Мога ти се извинявам, ти утре си първа смена. Трябва да отваряш магазина, трябва пари да се прави. Колко? 2000 лева от Дани! Първи въртучет на Милен! За всички гости! За Силвана, за Алка му Силвана! За Енище му Байрам! За Нанси и за Милен! За баба му Мирсияне, дада му Муратко! И за всички сватове! И най-много за Габи да ти играе един ключек, Габи! И за Габи и за Жени! Да дойде Жени и Габи да играят един ключек на... Хубава булка, ако ги таковаш. Да, хубава булка. Добре, до край. Да, песен ще бъде. Добре. Искам, али искам и да дойде Рали, целият персонал. Да си видят работата за малко. Да свърт работата и да заповядат. Искам, али искам хубава булка да взема, мале. Хубава булка и за
Да заповяда колежката. Парависте, айде парависте! Sakaladığımız var. Bayağı bize, şükret bize, sizlere o. Haydi söyle, hayat bize, her işi bize, sizlere o. Haydi söyle. Ако обичат сватовете да заповядат, братята на булката, майката, бащата. Значи почваме от брат. Не знам, Милене, чакаме, майката и бащата са най-накрая. Айде, кажи. 450 евро. 750 евро от Бисер и Ирена. Ти ли си големия брат? Ти си най-малкия. От малкия, най-малкия брат. 750 евро от Бисер и Ирена. Рене. Ирене. Добре. Айде, Пачо, един кючек испански за теб. Пачо, един испански кючек да могат да играят и тук. Айде сега, ти си малкия брат, така, ти си големия. Ама вие ще тръгнете отзаде напреди, бе. Добре. Така. От Серхио, бригадира на Милен и Кимберли. 200 евро. Това от шефа на Милен, от Серхио и Кимбърли. Айде за тия... Испанола, бейби! Ла. Hispaniola, baby, ¿qué pasa, amigo? Let's go, let's go. Sergio. Hispaniola, baby, ¿qué pasa, amigo? Yes, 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 yes. Yes,
Айде сега. Продължаваме. Още 200 евро от кой? От Орлин и Дебора. Колега на Милен, там работят заедно. Ама тия пожара ли гаса? Тия, понеже Милен е пожарникър. Да, добре. 200 евро. Добре. Едно поздравче за Орлин и За Дебора. Орлин и Дебора. Много специално. Любо и Митка. Да бъдете живи и здрави, най-добрите приятели. Само кларинет, кючек, кабадан. Айде. Айде, кючека, кабадан. За бригадата пожарникари Ромео Оно. Айде, огън! Айде, батко. Айде, батко. Я, тук примучи. Примучи. То боли, ама не бой се. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 750 евро от големия брат на Нанси. Ето, специално за малката му дъщеричка, за Яна. Ана! Ма вие от този испански сте забравили да говорите български, бе, брайка! Айде, 50 точки специално за Пачо! Жулиета!